Другари, значи... Кей паднаше телефон. То е зарно. Значи много пари дойде при крипто и сега автоматски сака да се скръши стария телефон, за да си купиш нов трошък. Другари, не знам от старата гарда дали някой е преживял. Значи ако е преживял цените, кога бея Ethereum $90, 120, 220, сега сигурно е милионер, не ли? Пошо много копавте. Вие копавте от пред 15-20 години в Македония, кога не ли още беше на нацрт план. Друго шо копавте, да, биткоин имате, копавте, коя година беше? 1964. Така нещо с дедови има копано. После по фамилиарна линия и ги има пренесено тия машини. Тия са фантазия. Мобетите покочени, знаеш, и по други градови, че имат копано, всекой не ли надава плюс-минус. Се копате, се сте прави почнали, се сте прави направили и никако да ги видам тия видео. Още ги чекам, 7 година, улавам. Още ги чекам тия видео от Ethereum милионерите от Македония, от биткоин милионерите от Македония, от кой други работи вие, някой Dogecoin го забравих, Dogecoin милионерите от Македония, Shiba, кой бея, SafeMoon, BitTorrent, кой други шиткоин не бея, много си, не ги знам сите, не ги помня. Кам видео още чекам, 7 година. 7 година, нито един нема да ми е затворил устата, брат, да видим милион да е направил. Нема го, дека си тия другите македонски групи. Еве 2.0, Ethereum, за кой ще не бяха чули. Реалност. Гледам, още в Македония има луги влагат, брат, бракя ми, брат, слика, купив, вика. За $5000 вика, купив, вика, Ethereum машини, за 10 000 купив. Вика, не е ефтино, вика, се продават, викам, графичките, вика. Типо, вика, не му трябвали виши килдил негде, не знам там, на Марс, по шатки, па му ги продадел за по-ефтино. Викам, брата, бе, да размислише, дека 2.0 иде и ти ги е продадел за това, що не е висше профитабилно и после гледа на време да се ослободе. И после изпадна, вика, да, бе, вика, другар ми кажа, набута ми го, вика, он продаде ми ги, па си купил Ethereum и крадан. Паметен човек. Алал да му е. Много ми свиги на тия дечки, вика, в Македония, по-напред си лудив, ама алал да е. Джай ме гледа това кучето. Затворя ли те, брат, чако, некъде там. Че да не провоцирам немнарния пат да е отворено. То иначе самоети хаски има там. Не са опасни тия. Тия са добри кученца. От питбули се пазиме тук. Комшията го изедея. И он не веруваше. Много добра ерия сме живяли, си те видели културни. Изедея го кученията пред колко беше. Целия го изгриза, завършил болница, за да си го спаси негото куче. Не дека сака него да го изпоядат. Мислям, не е за смея. Ама смея му се за това, защото не веруваше за историята за кученията шумкашунти. Аз всеки ден пешачен по 30 минути съм видял всекакви работи. Американците, ако бързат на работа, знаят да си забравят вратата от двора. Другия Цимеро, исто под мене ще живее, сега ще се усили. Исто го благослови на комшията кучето го нападна. Него, нели, лапа, ама среки си го взема негото куче урацето, има по-мало куче. Ама, значи, 2 напади за колко за една недела. Що е доста интересна аналитика, гледаш и за кучиня ми бил. Ако ми изядат да знаете, не съм оставил на никой биткоин и Ethereum и кардано пасвърдите. Така да, може да оставам някаква мапа. Какво да изтражувате у играта, ке оставам у Axis. Да изтражувате на мапата на тази земята, ще я купи в ленд. Да я скрием, за да я изтражите, да найдете, ако ми изядат кучинята. За цяла Македония ги се моля да ми изядат кучинята, сбореме за милиони. Що сега да кажем друго? Да, доста беше за вие фантазерите. И истории ги има един куп луи. Един куп купил 20 000, скоро имаше купил за 20 000 евро вземал кредит. Купил машини Ethereum да копа. Не бил задоволен. Не бил задоволен. 100 деца имал, шок е правил. Изплашил си, ако видел моите видео за 2.0. Другари, то е. Значи, ти да си купил, ако си доволно интелигентен, вземи, снайди се, оправи ги тия машини до такъв време. Или копай нещо
некем да кажувам шо, сам си истражи, шо уште може да ти донесе профит да се извадиш. Да се извадиш киселини е много от, ако се нервирам, ако зборам за Етериум, за това ме факи киселини, да пучи. Внатре трябва да престана, значи си да видиш инвестирявате в Етериум машини, да, може до 2022 до март, април, ке копате, колко ке печалите, не ви знам аналитиката, ама сигурно няма да печалите повече от, че сега, да не ме сгазят. Гледаш, аз борам за Етериум лошо и ома сака нека да ме сгази. Сега няма да може да поминам тука, никога няма толкова коли. Айде бе, братче, айде кой ти даде возачка, бе, брат. Даваш мигавец на десно, а фак е налево, брат. Кой е легенда, брат? Брат. Сигурно копа Етериум. Няма шо да и сега мисля по калкулациите, колко е промашил. Шо правя в момента? Ева ми Етериум и се жива, брат. Брат, ще тип ще купил от Cardano со такво со Мустанг, последен модел некой. По това купи Cardano и сега возя Мустанг. Комшията. Тая копа от 3 години копа виши Cardano. И си купи Мустанг и го уложи някой $150,000. Нитро 300 чуда и кога пуща нитрото и има направено да пуща како ще свире на Cardano машината. Зезам се. Фантазия имам страшна. Нещо днеска ми кръна. Не цената шо литна и шо портфолиото лита во милионски суми. Финтата е шо кажуваш и брат, ти имаш клошар, шо е бил до 20 години седел на мама и на тато со парите по Македонија. Кафе, верс кафе, 3 кафиња дневно строго. Не пуши цигари, спортист човек. Пивце, петок сабота, нека е било 3, 4, 5. Ке беа и повише, ама другарите славо часте. Ке сум изпил повише, ја повише частев, така да може за тоа да ми е крнало живото. И значи интересна работа. Много яка комшика помина и затоа знаеш мажите какви сме, нели видиш. Може да не си видел газ и цицка, видиш нещо и айде блокира ти мозък. Той е, брат, примитивци сме и той е. Джабе е милионер да си, мислам джабе, гледаш, аз се концентрирам, нищо, жената ма рака, не има намерно да не се, да не им сване погрешно, дека нели е маниачен напред си, дека не я гледам. Комшигите, знаеш ко си, нападне. Че да видим тук ситуация. Да, тук беше. Да не сгрешиме пато. Малото е големио и знаеш како се размобетеш, факиш някаква уличка лево, десно и завършиш шумите да ти изядат мечките. Нели не съм па оставил пасворд. Уште пазам, нели да не ми се случи нещо. Нем да пропадне много яка аналитика. Че доста беше с африканци. Не това пробвам да го сбъркам алгоритъм, пошто най-често съм прочитал дека само првите минути некој пат само ги прочешлува. Ке видиме дали ово видео ке помине. Затоа мешам баби, жави, комшики, коли. Иначе гледате, тук си едал се задишиш, тоа што не ми се свига е гледаш колко пешачиш малко и се задишиш, не дека си дебел. И аз съм атлетски граден, тесно дебел, перфектна килажа, ама нема таа влажност на воздух, просто не ти дава да дишиш. Нема, не можеш да вземеш воздух. Не е како македонските планини. Идеш надишиш се свеж, чист воздух, убаво. Тук иако е чист воздух, едноставно гледаш тежок. Не можеш исто како да пробаш да дишиш, а не си диши. Ама тоа е Сиетл. Ако сакаш пари, най-големите плати, ке дишиш шо ти дадат. Нели додека не отидеш да дишиш нещо друго, от како ке елит на цените. Шо сега да кажем за акции? Другари, планирам декември кога ќе ширам. Планирам да отворам некои онлайн курсиви или нещо. Ќе најдам професори некои за Google и за YouTube. Значи, мислам,
да станеш и, например, постираш линк за акси. И се отденъж, като стануваш 20 поръки, брат, прати ми геймплей. Представи си да вземеш, то си логика да се наят мобет, представи си да вземеш или другари, или приятели, брат, шо е това акси нещо постираш. А ти си постирал и лядо линкови от групата. Шо е това, брат, че акси. На леп се мачка, без леп се яде. Или ако ти пише, брат, прати ми геймплей. Толкова ли е тежко, брат, на YouTube да напишеш геймплей? Геймплей акси, брат. То е... Не знам, брат, не знам. Стварно, просто... Не знам, насила ли се правите глупи или сте стварно, брат. Не е възможно, брат, да му постираш и лядо линкови и он ти пишува, брата, бе, тая игра шо бе, брат, цял живот, вика, кя чекаме, вика. А он отложена више. И лувиум сбором. Че она више отложена, он и ушти, брат, шо бе, та. Стоя ли по дата? Какво избере моменто, ко пишеш, ставаш толкав линк. Вали не разбират английски. Я мислям дека повечето ще ми пишат, прочита Илувиум. И, например, последното видео ще постирав дека Илувиум ќе се отложи. И он види нещо Илувиум. Прави си мобет со майка му, со татком, со баба му, со дедом. Карат се за там за ланскиот снег. За праски, за пари, за кафе, за цигари. И види нещо Илувиум. Нещо и чекай, брат, да му пишеме. Даниел така седе дома. Сиротиот, чекай да му пишеме. Да видим шо ќе каже и он. И викам, другар, Доро, не ли го виде линко? Да, видев го. Викам, да те питам тебе. Значи, представи си аз за всеки линк ще ги го постирам и да вземе некој шалавайзе. Нема шо да прави, да вземе да ми пише, да ми питал. Second opinion. Което second opinion, значи аз съм го постирал първото. Кое е? И второто ме пращаш мене опоръка. Я не може да разберам, брат, ти си го видял кај мене постирано и ми пишуваш опоръка за second opinion. Кой ретард е, бе, човек, да му го читаш, имаме един сега другар от Бразил. Поздрав за Рив, ко се викаше дечкото. Че психолог. Чекай, психолог ли беше или... Сега побракав се, не знам, що беше, психолог ли беше? Не ми тикнува, мисля дека беше психолог. Да го вземам, викам му групата. Кажав му, он мисли дека се зафркавам. Декември месец, кога ќе къцне, да вземам да го активирам, брат, че прегледи да правим. Да правим прегледи, пошто ти, мен цела Македония сега ми, нели, праки поръки. Човече, жал на работа, ти сами седеш, нели, радувам се, нели, някаква фамилия, ке пишеш, ке помогнеш, ке стая 100 евра, там ке уложи, ке направи. Човече, 99,9% са комплетно глупи поръки, брат. Че не знае да се оставя прашење, не знае да прочита на английски, не знае Google Translate, не знае на Google да найде, брат. Просто не ми е верно дека у Македонија, брат, луѓето не знаат што е Google и што е YouTube. И са некој што ќе гледа ке рече, типа најпаметен. Другари, ја ги имам доказу. Ја имам доказ дека у пораки ми праќат толкава голема количина на луѓе што поима немат што прашуват, значи он почнува тема на некоја да разговара, таа тема врска нема, разбираш. Блада, значи, треска, губи си го времето и моето и неговото за комплетен бош мобет. Нема концепт. Тоа што го е почнало од точка А до точка Б, нема концепт неговото прашање, разбираш. Нема комплетно. Плюс друго, луѓето не разбират математика. Не разбира графички картички, колку пари ќе се купат, за која е финална се смета, нели, декември, јануари се смета цена на Ethereum ќе отиде. Значи, колку на него ќе му изкопат до тогај, дали се изплаќа да ги држи тие графички картички, дали се изплаќа да држи простор соба, дали се изплаќа ако му изгоре графичка, значи колку време ќе изгубе по тие машини у теко на дено, значи не знаат да има луѓе што не знае да смене пул. Не знае, значи едноставно купил се, инсталирал, направил и брат вика заглавив што да правам. А он има машини, нямам машини, брат, јас сам знам си. Цел живот съм противник на машините. Що да ви кажем, брат, комедия, значи замисли ти да вземеш да купиш за $5000 Ethereum машини и не знаеш защо си ги купил. Не знаеш да найдеш пул. Прашуваме мене колко ки му копат. Замисли си, ви, човече, да идеш да вземеш кредит $5000, $10, $20,000, да ги ставиш и да не знаеш защо си ги купил. Или, например, креираш Binance такво, профил, купил си коини и ми вика и сега шо? Нищо, сега вземеш, бъркаш си окото, брат, и си ги вадеш очите, брат.
Или удара си главата у монитора. Ако ти е тач, няма да верувате последна генерация, има кинески монитори тач, удара си главата от това и он гледа да се нервираш и фактически почнува да трейда. Сами си тия си $5000, може да си ги купите. Ако слагате преко мен, оде порачката. Не взимам нищо процент. Че ги крираш на Binance профил, удараш си главата у монитора, човечето толкова интелигентно това вещичката интелигенция, ще сваки да ти се нервираш и си вика, чекай брат, че типо е уложил пари. Тай малко ки му помогнам да трейда, за да не го изключи монитора. Ти, ако изключиш монитора не може да църпи информация, разбираш, джаве тази технология е измислена. Разбирате ли ме? Исто имате ново такова глупче. Гледа дека, например, правиш на cex.io такво, гледа дека не знаеш да натискаш за безвеза и има си там колко кликови си натиснал и глупчето слага дека си комплетен ретард и ти вика, чекай брат, взима само. Ти демек мръдаш, оно са да не те навреде, ти мръдаш, разбираш и оно само ти ако не знаеш дека мръдаш, що правиш, ама оно автоматски, братче, по некой чудо, вешка интелигенция. Улава и ти натиска това, префърлува ти ги парите при волет. Чудо, брат, я не знам дека постоя таква технология, ама той е специално измислена само за Македония. И работи само в Македония. Тук има тестирано Америка. Не работи. Имате и друго. Нели ако тия ще нямат пари да купат по-скъп монитори и тастатура и глувче. Да, забрив да ви кажем за слушалки. Исто слушалки има за македонския пазар кинезите. Исто взимаш, ставаш ги и гледа то, дека ти комплетен идиот, поема нямаш то, що е кукоен, мукоен да радиш. И она ти църпе от мозъка, ще има малко интелигенция. Ти църпе от мозъка и замисли почнува да трейда за тебе, почнува да купува, да прави трансакции, сама кариера на KuCoin, само ключова за стекинг rewards. Че трябва да си ги найдете тия. Тай монитор, ще главата си удараш, тия слушалки ще църпат от, не знам, от вибрациите на мозъка. Това глувче ще натискаш, нели, така и сами крират профили. Това е много интересна технология. Аз такова не съм знаел. Знам си колко съм глуп. Мъчил съм се, брат, да читам на Google. Мъчил съм се на YouTube степ бай степ видео. Да гледам оно и мало тастатури, глувци, монитори и слушалки, ще сами гледаш си работят. Ти си комплетен идиот, се правиш, нели, глумиш и сенат просто не гледам. Ти си правиш идиот, ти седеш, правиш си идиот и они сами трейдат, сами надуват. Замисли това, некой бот било. Ти ще ми кажа, аз сте бил $2000 и он ти копа. Да, има и брокер. Има и брокер, да. Пракаш ги парите на некой, шо поема нямаш кой шо него, знаеш? И типо е толкова много добър, вика, брат. Ти ми праки пари, аз ти давам 10%. Ти иди на кафе, укочене, уживеш, ти виница може да дойдеш исто. Не знам колко градови точно може да одеш. Значи, може да после трейдера ки се налутил, да има бивша женска да речем от Велес. И ти си видел до Велес. Тай месец он може ти изтрейда по-малко или ти дражи повиши пари, за да ги извадиш. Значи, сами си ти, даваш му на него $2000, он ти вика само 10% ки ти взимам и ти гледаш да не отидеш до Велес на кафе, от и бившите му оттам. И фактически после ти дава, шмагно, яме се в сладолет ама оно не е сладолет. Другото гледаш по улиците фърлят. Че да не сгрешим малото. И аз, ако се раздумам и ако се трудам да ви обяснам и ние сме обед 7 години, че може да сгрешаме на уличка да фанам да ви вземат мечките. Шо кажу, да, исто тай трейдер имаше девойки, неколко от Германия, Австралия, Ирска и тека беше на друго место македонки. Да деле по $10,000, ке ги трейда типо, че трейдал и финта пази. Дава 10,000, враки и $12,000 и значи направил и 2,000 профит, човек, вау, what the fuck. За един месец и вика прати 20. Прати 20, значи ки ти направя още 4, пракя 20, после и вика трябва да ми пратиш 10% от сумата да може да направиш withdraw на парите от Coinbase. Едната беше и $8,000 беше от Германия, девойката, ако се препознае. За нея не ми довърши още мобето, дали си ги взема парите не сега.
Ама за ние другите истата финта при Coinbase ми прашуват дали Coinbase тражи пари за withdrawal. Я викам, няма шанси, освен нели транзакция ще се плаќа од мобилен повеќе, од компјутер помалку. Нема никакви пари не ти тражат берзите за да си ги извадиш 10%, например виждаш $2000 и да ти тражи 10% за да си ги извадиш тия $2000 на Wallet или друга берза, то никош не съм го видел. И типката дава $20,000 плюс 10% и сите пари изчезнуват. И после кукат упораки на Даниел. Брат, аз слушнав за тебе, ти си много добър дечко, на си да кажуваш информация без пари, ама те я пробав овај го не дофепа. Чекай бе, ти ме знаеш мене, ама си решила да не ме прашаш мене, решила си некој си шо те нуде, ја ти викам сама, значи ки си извадиш парите, а он ти вика јас ки ти ги направам, ки ти ги дуплирам и ти избираш он да ти ги дуплира парите за некој шо на интернет не го знаеш кој е, не го знаеш шо е, нити го познаваш, нито ништо и му даваш пари, брат. Замисли, не 20,000, не 10,000, $1 че трябва да не му дадете, че даваш му пари на типо да трейда за тебе и ти изчезнува со парите. И после, от како ки ти изгуби нели 7 дена упораки и ки ти пише, па тоа е брат, тоа е, било шо било, гајле ме. Значи јас 7 дена бавам се да истражувам, нели за други македонци да не се прееват така, да видиме шо може да направиме и они ки ти пишат после 7 дена, тоа е брат, разбираш, као 10,000, а живи не се дома. Сигурно ќе живеат 10 години помалку, ќе ги фане киселина, ќе се прекарат од некоја болест, 10 години ќе живеат помалку од тоа што нема да си го простат што се го направили. Значи тоа е брат, драми секој ден, али и тоа е полека да знаете, сопирам и нема више да дебатирам со никој, затоа што е бош мобет. Имавте на достап, имавте милионер кој што беше спремен да одговори на секој. Гледајки ви ги пораките, катастрофа, брат. Комплетно бош момент. Вие сте луѓе за бош момент. И затоа сте и тамо дека сте заглавени. Значи, таа универзум ве е фрлил тамо за да научите лекција. Мал процент од вас ќе успеат, другите нема ништо да научите. Ќе ви треба години, само добро е што нели имам план друг, например имам план да го сменам нели тај начин. Тоа се вика програмирање, значи со помош на моите информации таа технологија, полека гледаш игра, сами се однешка презентирам игра, имаш 13 фамилии во Македонија, ќе земат зависно колку се добри и колку се интересират, значи од $350 до $750 на месец може да земат, зависно ти викам колку се интересират да станат геймери, од дома, од пред компјутер, на клима, на шпорели, на радиатор ли, не знам на шо ке, да си седеш дома, братче, на топло, на ладно, кога сакаш у веце да отидеш, кога сакаш пауза да земеш, кога сакаш да играеш, ден ако не геш да играеш, да си правиш пари и они пати праќат, брата бе, реферал линк, брата бе, линк од таа играта, што ти си постирал 1000, братче, 1000 линкови како да се почне играта, како да се онаде, шо треба за да се почне играта. Катастрофа, братче, катастрофа, брат. Вие сте, братче, бош, 99% бош мобечие, брат. Бош, затоа не може да успеете во живот, затоа што ги гледате површно работите, значи гледате наслов, вие сте луѓе кои што читате само наслови, брат. Ништо друго. Вие сте луѓе кои што читате наслови, сте рекла, кажали и сами се верувате од тие работи што ги лажете, разбираш? Сами се лажете, сами се обелувате да верувате у нешто што не е вистина, разбираш? Тоа сте вие и тоа е факт, брат. Ја не мора да лепам уста за вас, нели за да имам гледаност. Мене ме боле куро, брат, дали ќе ме гледате. Со извинение на помладата публика и на жените, боле ме дали ќе ме гледате. Мене ми е за тие тај мал процент што ќе успеат, што више успеа да се извадат од таа мизерија. Другите цел живот ќе се останете да се оговарате со комшиите, да се оговарате се плукате со роднините, да се оговарате и да се плукате со другарите, да си вадите, да правите бош мобет за кој телефон е подобар, која гардероба е подобра, која политичка партија е подобра и така ќе ми мине животот, брат, у мизерија. Поздрав до сите. Мојата цел е да направам шо повеќе тимови,
да шо повече семейства да взимат пари, геймери, кои ще се интересират. Кои не се интересират, ке му бият земя. До сега земени 3 тима, 3 акции по един тим. Мислам, един човек държи 3 акции, 3 се висши земени, защо? Луѓето не ги заслужват. И ке бият дадени на други. Значи висши се дадени на други. Сега ке чекам да се размножат, да дойде SLP, 7 или 14 ке видиме. Зависи колко ке направят, за да направим други акции и да креирам повече тимови. Аз, како ще кажа, и без то ке бидам мултимилионер от биткоин, Cardano и Ethereum. Така да не ми е проблем taj енджин и Neo ще ги ризикува, иако са много яки. Значи много яки. Neo може да стигне и $350. Че там негде $300,000 може да имам, ама не е проблем. Мене ми е битно да давам надеж на замисли 13 души сега дома играят, брат. Нещо, що цял живот си играли гейминг. Никой ще не си имали денар, пари, профит. Сега замисли колко си срекни да седеш и да играеш дома, да си правиш парички. Отколко ще на мене ке ми стоя taj Neo и Engine, ке съм направил милиони. Милионите виж ги има. Не може да чекам я от милион работи, повече милиони. Това е другарчиня, значи това ми е целта. Шо повече луѓе да упаднат у акси проекто, я да ризикувам, не они. Значи да ке видиме, до сега троица направив доста добър SLP валът. Другите малко по-тежко иде, али имат време, имат цял месец да тестират. И ке видиме шо ке биде. Значи до вас другите не забравяйте да пишете порака и ако ке видите, например, линк, за по-бързо да блокирам, да ме манам от моя живот. Значи, ако ке видите линк дека постирам за акции, да не забравяте да пратите порака. А шо е това? Ако ке постирам линк за било кој коин, да не забравяте да ми пратите порака да прашате. А шо е това? Ако ке постирам било шо, да не забравяте, брат, да ми прашате за второ мислење у порака, дали е тоа, јас што сум го постирал точно или сум го сгрешил линку. Значи, да не забравяте да бидете исти како што сте се били до сега, да не дозволите ја да ви изменам, брат. Не дай Боже, брат, вие сега, например, ти Google и YouTube не си окористил, некој си клошер од Америка ке ти кажува, Google исто, значи користете си Google за порно, Pornhub, значи ако даете некои јаки линкови пратете, да опорака пратете, јас не се кријам, че човек што гледа порно е просветлен човек, разбираш. Значи радо би гледали, ке ви кажам тие што ми пишувате, порно гледајте порно, не сте вие за крипто, другари. Сигурен сум да ќе бидете много по-срекни со тие линкови отколку со моите. Тоа е најреално, брат, нема тука срам. Тоа е најреално од мене, така да останете со тие линкови и забравете на крипто, другари. Забравете. Ако сакате па и линкови, супер, ќе ви пратам на таа тема, мен не ме е срам да дебатирам. Тоа е нормално да се гледа. Кој не гледа е глуп. Па дори женен што е, ако не гледа е глуп, различно тоа е филм. Филм дека учиш, например, можеш да научиш много повеќе работи, отколку да гледаш за крипто, а да купиш машина за Ethereum. Таа е споредбата, другари. Тоа е. И не се бричам. Да пукнат душмани, не се бричам, брат. Не сум ДПМ, ама сум ВМРО. Не се бричам, таа е брада, да гледаш. Значи, да ви кажем, има тајна. Ако пуштиш брада, шо по-голема брада ти расне, толку повише ти се зголемува стекинг ревордс у Deadliest до тио тоа. Тоа е па најмистерија што се е случено. Така да останете со здрави и гледајте повише порно, помалку крипто, другари.